You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Това е нашата песен, Марине. Хайде да танцуваме. Моля, с тебе, страна като тебе да танцувам. Тук да се излагам и да ми разваляш пишната. Бегай тук, не може да стане. Не. Гино! Какво искаш, бе? Нещо за годишнината няма ли да има? Какво искаш ти от мене? Зарад парцалка те е цяла пералня да пускам, а? Нали пералня, бе? Я да се обръщаш и да заспиваш, че като ти пръдна веднъж, ще отидеш у коля ли ще отидеш? Къде ти е да сега? Млъквай! Съгласен си, бе.